Здравейте, аз съм Сиси Иванова. Правим торта Майнкрафт. Имаме гост. Гледаме. Виждате, прави торта, бискоти и маскарпоне какао и течен шоколад. и сатъци. Фастъците са солени. Ако бяха сладки, можеше да сложим, но те са солени. Ето, това е тинение. Тиненията правим торта Майнкрафт, ягода и кафе. Сега слагаме течен шоколад. Моя клип е... Че дали ще стигнем течен шоколад с... Каквото и ха-ха-ха. Не на моя клип. Аз имам Viber, Facebook, WhatsApp, коментите долу. И харесайте долу. YouTube. Аз имам букълчи. Ето. Кажи, то си отваря очите, затваря ги, нищо, обясни ми твоя ми чип. Ето. Хъп. Едното и друго. Хъп. И имаме писанието и капички. Ето ми. Ето. Малко чистим чиненията. Така. Лупало е. Малко. Лупало ли? Не на моя клип е. Нещо ли попречката питам? Мълчи там. Сам чуй. Казва са по-тихичко, Лено. Не такива груби думи. Чули? И имаме писание. Ето, чакайте. Отваряме други бишкочи. Айде, помагай. Ето. Другото пакетче бишкочи Не отваря. чакай. Айде, помагай. Чакайте. Къде са бишкотите? Не ги виждам. Си трябват ми бишкочи. Къде са? Чакай малко. Нямам що рече. Не знам, дет си ги оставила. Къде са? От тук отпред. Подай ми едно пакетче да отворя. И аз правя торта. Ето бискот и още един. Може, ма след малко ще ми трябва да знаеш. Добре. Ма хапвай си ги после, като си ги направиш. Чули ли? Добре, каза.
Чука някой. Айде, трябва ми течния шоколад. Чакай малко. Няма как, трябва ми, после пак ще слагаш, айде. После пак ще слагаш, подай ми. На дивата. Може малко. Може. Чакай малко. Чакайте. Видимо, Бискотики. какво на бискотки? Правно. Това. Нищо. Дайте. Малко чапам. Нищо. Види, прекалявам много с крема. Супер. Чакай. Така. Супер. Нутелата. Те слагаме на телата. Може. М? Дай ми една бишкотка, Лило. Имаш ли излишна? Не. Не, нямам. Капвай с тортата вече. Чакай, правя. И малко не отива. И... Топчици. Малко или отива ли? Не топчици. Я ми дай малкото нощче оттам. Чакайте. Благодаря. И още не отива. Маничко. Вкуса не крема, Лило. Не дей отваря, има отворени, дей ги отваря. Вземи от кес. Оп. Чука ли да мигам? Малко гадничко. Малко съм гадна. No, Ще because... бягам. Ям нутила. Тя ще трябва да тук си. Вкусно, вкусно. Дай, ще ми Чакай трябва. малко. Ще ми трябва, бе.
Махни я с лъжица. Оближи си я. Взимай лъжицата. Айде. И ето, да има. Вкусничко. Вкусно. Не, оттам не дей, бе. Си се. Не, оттам ли? Айде. Идвай, убирай той. Отсервирай това в мивката. Чакай. Айде, че имам работа, няма чакай в И мивката. трябва. Да се отсервира в мивката. И то и трябва.